1. И здравейте хора, аз съм Рекс. Какво става? Сега ще снимаме на поредицата Minecraft оцеляване. Благодаря ви на всички, които сте се абонирали за мен. Благодаря ви изключително много за тия 14 абоната. Не са много, но вода битка с едно момче, кой има повече абонати. И така. Ако искате да ми помогнете, дайте да се абонирайте се и така. Мога да ви кажа. Малко да си подредим нещата. Тя сега, дами и господа, нещо много почина да ми върви на вода. Майнкрафта оправи се, защото първоначално ми лагише на гъс и затова много съжалявам, хора. Но сега вижте, че по-така ми върви. Нямам тест черпака, защото тест черпака натоварва, ми казаха, и това си го знам все пак. Но днес качих един клип с колето, така да се каже, и мисля и там да почна поредица едновременно ОМГ. Това прасе много бързо, бе. Кое сега? Айде. Така. Сега ще идем по-натам. Какво става? Ти защо идваш при мен? О, две. Снес ли? Благодаря ти. Мина там къщата. Тук дече ли по-хубаво местото. По-там не е някаква хубава къщичката, но колко да си има. Сега стъклата се печат. И какво да кажем, няма какво да ви кажа, клипът ще бъде 12 минути, някъде 13 да се кажа. И така, какво също да ви кажа. От 22 стъкла си спакаха, сега пускам храната. Спича. Ето тук ще ми бъде нещо като да си държа. Ще трябва тук в къщата, само леглото ще си го пренеса. И един чест. Омага, извинете. Така, леко по леко. Ще сложим. И така. Какво да кажем? Така, ще си направим някакво. О, моля. И този епизод сложих това и ще ида в мината да покупавам малко, защото трябва да търсим на диаманти все пак. Тия инструменти мисля, че ще ми трябва. Така. Сега само бързо. И тръгвам. Извинете, че не съм с кисе пак, ама
съм на 1,79, а не на 1,72. Така, ето тук ще бъде. Защо почнах с така? Се вижда, пак да е хубаво, некрасиво. И хръст. Ето, това е една пещерняска. Пещерна дупка, аз по пещерняска. Не знаете, че се обърках. На всеки се случва да се обърка. Така нещо много бавно се минава времето. Но не взех точила. Това ще ми е минуса. Което не взех точила. Съжалявам, хора. И ще се върна. И извинете, хора, че се забавих. Не съм се забавил, просто така ви се струва, сега ще светна. Така на мен ми се струва, защото нали спирам се пак на пауза. Тук се вървам малко кой, защото не трябва. Въглища. О, супер! Ето. Пак айрон. Ще мога да си сложим поне някакво оборудване. И така, хора, надявам се да се абонирате за мен, защото ви казах преди малко там, да се абонирате за мен, защото вода една битка с едно момче. Надявам се да ви е харесал клипа. Сега да видим на кое ниво сме. На... Майко... 14 блока... Ето така ще копаме. Сега ще светна. О, супер. Сега ще светна. Яко, о, какво е той? О, супер, редстоун. Нещо почна да ми върви това оцеляване, само да не умрем или да се загубим едно от двете. И така, хора,
Това ни е барикадата. Супер. И хора, 10 минути е клипа. Мисля, като се върна, вече не помня клип. Опа. И като се върна, идвам. Като си ида в едно. И тук съм хора, прибрах се, наспах се всичко. И така. Ето какво намерих. Найс. Ето и малката битова къщичка. Не е нещо особено. С стъкълца. Тук ще сложа леглото ми. Често ще обзаведа другия епизод. И това беше от мен, хора. Дано съм ви помогнал. Абонирайте се, дайте палче нагоре. Чао ви!